Представяй си следната ситуация. Някой играе онлайн видеоигра, губи поредния рунд и в яда си изкрещява в микрофона нещо от сорта на ще извикам интернет прокурора да те разследва. Ами да, звучи като напълно нормален, безобиден гейминг жаргон. Абсолютно. Само че, представи си, няколко дни по-късно истинската полиция разбива вратата му и конфискува абсолютно целия му хардуер. Уау, това е доста рязък, брат. Да, и точно за това в днешния ни задълбочен анализ ще разгледаме един много интересен футуристичен филмов сценарий. Мисията ни днес е да видим как този безобиден жаргон се превръща в оръжие днес и как изкуственият интелект може да промени правосъдието утре. Всъщност, макар да звучи като някакъв киберпънк трилър, тази сцена стъпва на един съвсем реален, бих казала системен дефект на съвременната бюрокрация. В смисъл как точно една обикновена словесна престрелка в игра води до истински арест. Ами виж сега, в момента разни злонамерени онлайн тролове буквално записват емоционални играчи, после изрязват точния фрагмент, напълно изваден от контекста, разбира се, и го пращат като официален сигнал до прокуратурата. Чакай, официален сигнал за какво? Позовават се на член 144 от Наказателния кодекс. Това е членът за закана с убийство или насилие. Сериозно ли? И понеже институциите имат едни много строги законови срогове, те просто са длъжни да реагират. Точно така. Нямат избор, нито пък имат ресурса да проверяват всеки сигнал детайлно в началото. Та, ако трябва да използвам аналогия, сегашната автоматизирана модерация е като някакъв свръхчувствителен детектор за дим. В смисъл, пуска водните пръскачки в цялата сграда, само защото някой пече бисквити в кухнята. Страхотно сравнение, да. Но защо технологичните гиганти са толкова слепи за контекста? Ами, заради синдрома на фалшивия позитив. Днешните алгоритми търсят предимно ключови думи. Системата вижда думи като разследване, унищожа или умри, но няма капацитета да разбере субкултурния смисъл на един геймерски сървър. Да, те не разбират, че това е просто игра. Именно. И бюрокрацията получава този сигнал и е принудена да започне процедура. Говорим за реални обиски, изземане на техника, докато се докаже липсата на умисъл. Това в правото се нарича lawfare, използване на закона като оръжие. Тоест, бюрокрацията се превръща в неволен съучастник на трола. Абсолютно. Добре, нека преминем към решението, защото този филмов сценарий предлага такова, и то през 2031 година, нали така? Да, сценарият ни пренася от днешния бюрократичен хаос към едно стриктно регулирано високотехнологично бъдеще и това решение всъщност се базира на реалния AI Act, законодателния акт за изкуствения интелект на Европейския съюз. И какво точно предвижда до 2031 година? Предвижда въвеждането на така наречените AI-модератори. Тяхната основна цел е да анализират субективната страна, това, което юристите наричат mens rea, т.е. умисъла и контекста на самото действие. Добре, нека разнищим това за момент, защото един абсолютно безчувствен AI съдия, не звучи ли това малко твърде антиутопично? Разбирам защо го казваш. Буди притеснение, но според регулациите на ЕС, тези високорискови системи в правоприлагането ще подлежат на изключително строг надзор. Идеята е да се гарантират човешките права и да се елиминира човешката грешка. В смисъл да не реагират само на ключови думи, като днешните алгоритми. Точно. AI-модераторът не просто чете някаква транскрипция. Той анализира аудиологовете за интонация, проверява историята на играча, съпоставя семантиката. Той реално прави разликата между геймър с дигнат адреналин и човек, който планира истинско престъпление. Разбирам. Значи и системата блокира фалшивия сигнал. Но предполагам не спира до там. Не спира, да. Тя автоматично се обръща срещу трола и го санкционира за набеждаване. Уау, това е наистина ефективно. И цялата тази правна парадигма всъщност оживява визуално в този проект. Доколкото знам, сценарият е създаден за платформата Google Vids и то на полски език. Да, изпълнението е много интересно. Използвали са генеративния модел VIL-3 за създаване на едни кратки 8-секундни киберпънк клипове. Имат AI аватали, които визуално показват как се преработва тази огромна маса от данни.
И кулминацията е жестока. Този контраст между бавната аналогова бюрокрация и светкавичната дигитална юриспруденция. Накрая жертвата е защитена, поглежда към камерата и казва култовата реплика от Терминатор 2 «Hasta la vista, baby». Да, това е много силен визуален финал и, честно казано, разбирането на този преход към интелигентна дигитална юриспруденция ще е ключово за справянето с информационните злоупотреби в бъдеще. Съгласен съм. Но ето една провокативна мисъл за финал. Ако в бъдеще този изкуствен интелект стане съвършеният, лишен от емоции и съдия, дали в един момент няма да реши, че самият човешки сарказъм и онлайн хиперболите са непредвидим риск? Риск, който просто трябва да бъде напълно забранен. Това е много добър въпрос. Да, защото ако онзи детектор за дим, за който говорихме, стане твърде умен, може би няма да гаси пожари, а просто ще забрани печенето на бисквити.